Много хубаво влезнахме в мача, обаче за жалост не изпълнихме тактическите указания. Явно все още не сме дораснали до това ниво, до женското ниво. Чисто технически изпълняваме добре елементите, физически стоиме добре, но чисто тактически няма ни главите. Говориме едно нещо, тук 3 дни тренираме едно и също нещо, идва матча, не може да го направим. Не си стоиме по местата, задна линия, отпреде. Имахме един акцент на 4 предварително, което аз не съм гледал от статистиката, ама мисля, че нямаме нито една блокада на 4. Просто явно главите ни ги няма и явно наистина младостта отново се показва. Много се надявах, че сме израснали тая година, чисто психически, чисто тактически, но явно имаме още много работа. Те във Варна, там се надявам вече да има настроение и съответно победа. Ами, настроението си го имаме. Настроение имаме, но пак ви казвам, чисто тактически не спазваме указанията. Което не ги обвинявам момичетата, явно трябва да се минат по този път и не е достатъчно там 7, 8, 10 мача, които са имали. Явно трябва да настояваме още и да го търсим още повече на тренировка. Лошото е, че при тях че са малки още и не може да обръщаме прекалено много внимание на тактиката, защото имаме да изчистваме чисто технически елементите. Трябва да градиме и физика и оттам малко, явно малко работиме за тактика. 2-3 тренировки явно не са достатъчни за тях. Трябва да им се, така да им се набива образно казано още повече в главите. Но доколкото мача във Варна, смятам, че там вече трябва да покажем стабилна игра. Надявам се да се отпуснат, да нямат напрежение и да го вземем мача.